Имало едно време едно малко момченце, родено със слабо сърце, но с мечта толкова силна, че дори небето се навеждало да я чуе. Всеки ден то стояло до прозореца, опряло чело в стъклото и гледало птиците как се издигат, как се носят по вятъра, как изчезват зад облаците като тайни, които само небето пази. То мечтаело за крила. Не за да избяга, а за да бъде навсякъде, където душата му поиска. Рядко излизало навън. Сърцето му било крехко, като листо, което вятърът може да обърне, но не и да счупи. Една сутрин майка му влязла тихо в стаята с усмивка, в която имало топлина и малко магия. Днес, казала тя, отиваме на едно малко приключение. В ръцете си държала кутия с тънка синя панделка. Когато момченцето я отворило, вътре блеснало огромно пъстро хвърчило, сякаш парче от небето е паднало в ръцете му. Тя го завела на хълмовете на Дъстбол Даун, място, където вятърът никога не спи, а тревата шепне истории от други времена. На най-високия хълм майка му показала как да държи въжето, как да усеща въздуха, как да пусне страха и да хване мечтата. И когато хвърчилото се издигнало високо, по-високо, още по-високо, момченцето усетило, че и то се издига заедно с него. Краката му били на земята, но душата му летяла. Вятърът танцувал около тях, а майка му прошепнала: „Запомни това, мое дете. Човек може всичко, когато вярва в себе си. Силата не е в крилата, а в мислите. Не е в тялото, а в мечтата.“ От този ден нататък, всеки път, когато видело хвърчило в небето, момченцето знаело: няма граници за волята и желанията си. Имало едно време